Когато говорим за банковия софтуер, място за грешки просто няма. Никой не би искал да му объркат, например, сумата в сметката, нали? Съедно, ако не е на плюс. Да, аз искам. Така ли? Да. Следващият ни лектор идва от сферата на IT Operations и вече повече от 6 години ръководи екипи, които тестват сериозен банков софтуер с много предизвикателства за QA инженерите. Представяме ви Веселин Беров! Успех! Благодаря! Заповядайте. Здравейте, дали ми чувате добре? Така, казвам се Веселин Беров и съм ръководител проекти в Adastra България. Няколко думи за мене. Първо, аз съм quality assurance, но не съм инженер. Сега, това понякога ми е малко трудно да го обясня. Благодаря за осветлението. Понякога ми е малко трудно да го обясня на колегите, които през цялото време ме титуловат инженер. Не, благодаря, не съм инженер. Така, второто, което бих искал да кажа за себе си, тук по принцип всеки един от лекторите по един или друг начин изразява някаква асоциация с Велико Търново и така нататък. Едни казват, че са от Велико Търново, други не са. Джеймс няма как въобще да бъде от Велико Търново. Не знам за жена му. Аз съм наполовина от Велико Търново, ако мога така да се изразя. Аз самия съм израснал в Бургас, но жена ми е от Велико Търново. Обожавам този град и сърцето ми е оттам. Така. Днес имам удоволствието да ви представя една тема, която е доста различна от всичко това, което правите в света на софтуерното тестване по вашите проекти. Става въпрос за приложения, които са наречени Information Management приложения, чиято основна характеристика е да обработват големи обеми от данни. Защо трябва да го правят едно такова нещо? Просто защото се налага в един или друг случай. Проекта, който съм предвидел да ви презентирам след малко, е един такъв случай. Има множество такива проекти. Тези големи обеми от данни имат нужда да бъдат трансформирани, да бъдат събрани на едно място, което наричаме Data Warehouse или склад за данни, след което те трябва да бъдат представени по един или друг начин на нашите крайни бизнес потребители. Задачата не е особено лесна, от гледна точка на това, че това не са стандартни приложения. Те нямат Visual Interface, нямат web страници, нямат бутони върху които да кликаме, нямат edit контроли върху които, в които да въвеждаме информация и които да изтестваме какво и как точно правят. На входа имаме данни и когато говоря данни, говоря за милиони записи с много сложна структура. На изхода имаме също такива данни в една или в повече таргет таблици, които също понякога стигат огромни като обем и като бройка. Това е спецификата на Information Management приложенията. Презентацията е само от 10 слайда, така че се надявам да успея да вляза в рамките на предвидените 30-30 и няколко минути. Така че имате търпение. Ако имате някакви въпроси, молбата ми е накрая на Quality Assurance сесията, която ще бъде на презентацията. И така, предизвикателството. Вие сте избран да бъдете Quality Assurance Lead по проект, който трябва да реализира Basel Capital Adequacy Reporting или BCAR решение, който трябва да работи за голяма северноамериканска банка. Тази северноамериканска банка има клонове в Съединените щати, в Канада и в Обединеното кралство. Става въпрос за банкова институция с над 40 000 служители, които оперират всеки ден с техните информационни системи, въвеждат една или друга информация, изтриват една или друга информация, правят какви ли не грешки на входа и създават огромно количество данни. Всичките тези данни в множеството информационни системи на банката трябва да бъдат събрани на едно място и по един или друг начин трябва от тях да бъде събрана информация по отношение на капиталовата адекватност на банката. Сега, доколко това нещо е интересна или не е интересна тема за вас, трудно ми е да кажа, но тя е определено интересна за банкерите. Всички ние сме свидетели на кризата, която цари в момента в банковия сектор и капиталовата адекватност и устойчивостта на банките по отношение на тяхната ликвидност е нещо, което е изключително сериозно. В България имахме болезни примери съвсем наскоро в това отношение. Банките в момента инвестират милиони, ако не и милиарди долари в подобно решение, които трябва да им дадат точна и навременна информация за това до каква степен тяхната капиталова адекватност и тяхната ликвидност е правилна. До каква степен те са устойчиви на подобни стресови ситуации от рода на пиково увеличаване на лошите кредити на банката или пък вълна от недоволни клиенти, които в съвсем кратък период от време идват и искат да изтеглят техните депозити. Устойчивостта на всяка една от банките влияе на банковия сектор за държавата, в която те оперират. Самата държава обикновено е усетила такъв проблем и започва и се създава съответен финансов надзор или регулаторен орган, който иска през цялото време от същите тези банки постоянна информация за това до каква степен те са устойчиви на подобни стресови ситуации. Така че това е
бизнес, в който множество такива институции инвестират милиони. Да бъдете част от такъв проект със сигурност е голямо предизвикателство. Така, проектът е оценен на 10 месеца и то не е случайно. След 10 месеца най-вероятно банковия регулатор, който е на съответната държава, ще иска тази информация да бъде налична и да може да оперира с нея. Вашия екип е локиран в България. В него има 12 quality assurance специалисти. Продължаваме нататък. Ако сте придобили вече впечатление за сериозността на едно такова приложение, от тук нататък вече трябва просто да добавим допълнителна информация по отношение на изискванията на банката. След като тази банка ще влага милиони долари в едно такова решение, изискванията не са никак малки. Естествено, регулаторните изисквания по отношение на Basel III регулацията са нещо, което трябва да бъде заложено вътре в самия проект и това нещо трябва да работи без абсолютно никакви проблеми. Тоест, всяка една от цифрите, които излизат в съответните Basel III отчети, трябва да бъде проверена стотици пъти. И трябва да бъде гарантирана, че е точно това, което се намира в информационните системи на банката. Следващото нещо, банката вече има изграден Data Warehouse. Тя има решения, които работят по един или друг начин и иска всичко това нещо, което трябва да бъде създадено под един такъв проект, да работи по техните стандарти, с тяхната база от данни, с техните средства за разработка на една такава информация и да използва техния репортинг тул, през който те генерират своите отчети. По отношение на функционалността, банковите анализатори са открили, че има множество различни информационни системи, от които трябва да се извлече съответната информация, при това на регулярна база, и да се зареди в съответния Data Warehouse със съответните атрибути. Всеки един от които трябва да посочи до каква степен банката е устойчива на съответната стресова ситуация. Имаме различни начини, по които обработваме информацията, дневно, седмично, месечно, годишно и така нататък. Имаме и сериозни изисквания по отношение на начина, по който тази информация се презентира. Там трябва да имаме възможност всяка една от цифрите да можем да влезем в нея, да отворим по съответните периоди, да разпънем по съответните региони на банката, дори до ниво банков клон и оттам нататък да преценим доколко тази цифра наистина е реална и до каква степен имаме проблем само в отделния банков клон, а не в цялата банка. Имаме изискване по отношение на сигурността. Със сигурност това е банка, въобще не иска по никакъв начин нейната информация да излиза извън средата. Да не говорим, че тя също така е доста подозрителна към своите служители. Т.е. не иска цялата тази информация, която е събрана в въпросното решение, да бъде достъпна до всеки един от служителите. Там трябва да има съответни нива на привилегии и всичко това нещо по един или друг начин трябва да бъде гарантирано, че работи правилно и сигурно. По отношение на перформанса няма какво да кажа. Това са гигабайти информация, които са на входа на приложението всеки ден, които трябва да бъдат обработени, трябва да бъдат заредени в въпросното решение и това решение трябва да генерира репорти, които в рамките на не повече от 30 секунди да извлекат необходимата информация и да предоставят на банковите служители. Продължаваме нататък. Project Plan едва ли крие някакви изненади. Имаме 10 месеца за реализацията на проекта. Първите два месеца се занимаваме с анализ на бизнес изискванията и дизайн на съответното решение. Следващите 4 месеца разработваме решението и следващите 4 месеца трябва да го изтестваме. Като последния от тези 4 месеца е заделен за User Acceptance тестване. Вие сте Quality Assurance Lead. Вие имате опит в подобни приложения и първото нещо, което правите е да включите всичките 12 QA, които имате в проекта още от самото начало. Защо е необходимо това нещо? Обикновено project менеджерите задават тези въпроси. Добре, тестването започва 6 месеца, за какво сте всички тия 12 човека сега? Отговорът е простичък. Те имат много работа да свършат преди още да започне самото тестване. Първото нещо, което трябва да се направи е анализ на бизнес изискванията. Както вече разбрахте до сега, няма съвършен документ. Няма нещо, което по един или друг начин да бъде направено така, че да върши перфектна работа и вашата задача. Още в първите стъпки на проекта е да анализирате съответните бизнес изисквания и да потърсите в тях дали има някакви проблеми. Обикновено липсва информация, има противоречива информация, има дефиниции, които не са достатъчно ясно зададени и вашата роля е да ги изчистите. Да направите тези бизнес изисквания така, че да са категорични, ясни и да покриват целия скоп на решението, което трябва да направите. На следващата стъпка вече би трябвало дизайна на решението да бъде в някаква степен готов, дори и на драфт. Трябва да започнете с този драфт на дизайна на решението и да го сравните с бизнес изискванията. Със сигурност там ще откриете съответните несъвършенства и там трябва да говорите с дизайнера на решението какво и как точно трябва да бъде променено, така че това решение наистина да отговаря на очакванията на бизнес потребителите. Това е вашата роля. Вие сте коректив в целия този процес и по един или друг начин трябва да намерите начин, по който да вземете отношение за всичките тези неща.
понякога те са доста чужди. Опита, който имаме, че бизнес изискванията са строго финансови документи, много трудно могат да бъдат прочетени от технически специалисти, такива каквито сме повечето от нас. След което започва наистина забавната част с тестването. Вие като QA Lead се занимавате основно с частта, която е по планиране на съответните усилия. Започвате с мастер тест план, след това детализирате този план на ниво функционално тестване, интегрейшен тестване, перформанс тестване и по някое време даже почвате да дискутирате с бизнес потребителите как точно ще протече UAT фазата. На следващата стъпка започвате работа върху тест стратегията, т.е. върху начина по който ще изтествате цялото това нещо. Отново детализирате нещата до определено ниво и разпределяте задачите по вашите quality assurance колеги да започнете работа върху дизайна на тест кейсовете, които са функционално, system integration, performance и всяко друго тестване, което ще приложите. По някое време ще трябва да започнете работа и със средата. Както вече казах, банката се намира някъде в Северна Америка, най-вероятно и дейта центъра, където се намират вашите сървъри, върху които трябва да извършите тестване, се намират някъде там. Моят опит сочи, че е така сериозно предизвикателство, докато осигурите достъп на вашите колеги и на вас самия до тази среда отсреща. Предвид на това, че е банка, всички тези security изисквания, които са по отношение на този достъп, са доста така неприятни и изискват време да бъдат преодолени. В момента, в който получите достъп, първото нещо, което трябва да направите е да се уверите, че средата има инсталирани всичките тези приложения и компоненти, които на вас са ви необходими за тестване. И чак след това може да пристъпите към функционално тестване, интегрешен тестване и перформанс тестване. Продължаваме нататък. Може би много от вас се задават въпроса, добре, какво толкова сложно е едно такова приложение? Защо е необходимо 12 човека, 12 QA специалисти, с още един quality assurance lead, да работят в приложение 10 месеца, за да могат да изтестват едно такова решение? Отговорът се намира в дизайна на едно такова решение. На входа имаме множество информационни системи, не съм сигурен доколко се четат тези информационни системи. Става въпрос за финанси, за транзакции, за sales, за CRM, HR, General Ledger, много. Много различни системи, от които трябва да регулярно да се събира съответната информация. Като тази информация не винаги е структурирана. Тя е изключително разнообразна. Някои от тези източници са с доста сложна структура по отношение на записите, които ви предоставят като данни. След което трябва да се зареди в нашето крайно решение, в нашето решение. Стандартният дизайн на подобни решения е изграден на няколко нива. Първото ниво е Data Acquisition, т.е. това е нивото, което изчита съответната информация от source системите и ги зарежда в една зона, която ние наричаме staging. На следващото ниво, Data Integration, цялата тази информация, която е заредена от Data Acquisition, се анализира, трансформира и се зарежда в Enterprise Data Warehouse. На Enterprise Data Warehouse обикновено е нещо голямо, което поддържа информация за последните няколко години. Практиката показва, че 5 годишна информация заема терабайти в production серверите. И тази информация е доста сложна по отношение на своята натура. Вътре имаме хиляди таблици с многобройни релации една към друга. И за да се ориентираш в този модел, изисква доста време. Затова и има много работа по отношение естественото на всеки един от тези компоненти, които зарежда данни в Enterprise Data Warehouse. Практиката е показала, че вътре в този Data Warehouse не е добра идея да бъдат пуснати крайните потребители. Директно. Да четат информация от там. Този Enterprise Data Warehouse, основната му задача е да събира информация и да я трупа там. Да събира и да я трупа. В момента, в който пуснете крайните потребители да изпълняват техните селекти вътре, директно върху таблиците, които са заредени тук с тази информация, перформансът на цялото решение деградира тотално. Затова се изгражда едно отделно ниво, което се нарича Data Access и където тази информация, която е от Enterprise Data Warehouse, се извлича и само тази информация, която е необходима на съответния бизнес юнит, се експортва в въпросния Data Access. След което вече върху тази информация се пускат техните репортинг тулове, с които те извличат съответните данни, генерират се техните отчети и би трябвало да са щастливи. Едно такова решение условно може да се раздели на две части. Първата част е Data Integration, т.е. това е частта, която извлича цялата информация от source системите на входа и я зарежда в Data Warehouse и я презентира по един или друг начин на Data Access нивото. А следващото решение се нарича Business Intelligence. Това са репортинг туловете, които боравят с тази информация, която е налична в Data Access нивото и презентира тази информация по един много приятен за потребители начин. С дашборди, с отчети, с таблици, с какви ли не други работи, които те вече разбират. Които те четейки започват да казват, окей, това е добре, може би това не е чак толкова добре. Продължаваме нататък. Както вече казах, на даден етап от проекта трябва да създадете стратегията за тестване.
Стратегията за тестване е документ, в който трябва да опишете всичко това, което планирате да направите. Вътре трябва да опишете какво точно планирате да тествате и много ясно да кажете какво точно не смятате да тествате, защото има такива неща. Другото нещо, което трябва да кажете е как точно ще го изтествате едно такова нещо. Следващото нещо, което трябва да кажете, по какъв начин ще приемете това, което сте изтествали, че е готово за продъкшън, въпрос на екзит критерии. Следващото нещо, което трябва да кажете, окей, това нещо ще бъде тествано от тази до тази дата или от този до този период, в този период, след което трябва да кажете, това ще бъде изтествано от Еди-кой си и всичко това нещо по един или друг начин трябва да бъде вкарано вътре в тест стратегията. Много ви моля, обърнете внимание на acceptance критерии. Тоест там трябва да дефинирате вашата интерпретация, по която даденото приложение ще бъде прието от бизнес потребителите. Абсолютно погрешно е да се смята, че този документ, стратегията за тестване, върши работа само на quality assurance екипа. Ако вие самите смятате, че чрез една такава тест-стратегия, вие ще научите вашите 12 quality assurance специалисти как да тестват, загубили сте. Този документ всъщност е интерфейс с останалите звена и останалите екипи, които работят във въпросния проект. Ваша основна задача е след като го създадете, да им го представите и да отворите дискусия по отношение на всичко това, което сте написали вътре. Важно е, защото не знам доколко всеки от вас се сблъска с една такава ситуация. В момента, в който обяснявате на дизайнерите, примерно, че еди какво си не работи в дизайна, те казват, ти не си дизайнер, ти не разбираш. Или пък девелоперите, като им кажете, окей, това е проблем в кода, те ти казват, окей, ти не си девелопер, ти не разбираш. Но ще се учите колко много от тях разбират от тестване. И по какъв начин са наясно с всичко това, което трябва да направят тестерите и с техните очаквания и всичко така, което те имат като представа по отношение на тестването. Така че този документ, в момента в който вие го създадете и го представите, тогава ще получите обратна информация за това какви са техните очаквания към това, което вие трябва да свършите. Уверявам ви, че не са лесни дискусиите, докато вземете абсолютно всички решения и да покриете различните очаквания, да откажете някой от друг от тези очаквания, защото малко или много са. Просто няма смисъл. Може би най-важният екип, с който трябва да обсъдите въпросната тест стратегия, са бизнес потребителите. Бизнес потребителите на едно такова решение, в момента, който видят какво вие смятате да тествате, започват да ви връщат обратна информация за това какво от това, което ще бъде създадено като решение, за тях е истински важно и какво от това, което смятат ще създадете като функционалност, може би няма да им върши чак такава работа или поне няма да му обръщат чак толкова внимание или могат да живеят, ако то не работи както с него, ако то не работи, може би както трябва. Важно е като информация, защото във фазата на подготовка на тестването, получавайки приоритетите на отделните компоненти, които са от гледна точка на потребителите, в следващата фаза, когато тръгнете да изпълнявате тестването, там където сроковете са вече буквално след няколко седмици трябва да предадете приложението за продъкшън или пък за user acceptance testing, тогава нямате време. Тогава трябва да вземате много неприятни решения от това какво да тествате и какво да оставите за малко по-нататък. Или какво да дискутирате с бизнес потребителите и да кажете, окей, добре, това няма да имаме време. Сега в момента трябва да избирате или това, или това. В момента, в който имате тази информация от тях, още по време на дискусията с тест стратегията, тогава вече имате и ясни изградени приоритети за това, кое е важно и кое можем да оставим може би за малко по-нататък, ако не остане време. Това е първата част по отношение на тестването. Начинът, по който тестваме функционалността на съответната система. Всъщност, той се базира на начина, по който е изградена тази система. И имаме системи, множество информационни системи на входа, които генерира през цялото време различна информация. Тази информация чрез съответния процесинг се зарежда в стейджинг зоната, като този процесинг ние наричаме ETL. ETL е абревиатура на Extract, Transform и Load. Това е стандартен процесинг, който няма интерфейс. Такъв видим интерфейс, в който вие да влезете, да кликнете на съответна конфигурация или да въведете някакви стойности и някакви други такива работи. Не, това е процес, който работи абсолютно автономно и предварително конфигуриран, той просто се стартира, работи и приключва. Какво прави докато работи? Изчита информацията на входа, трансформира информацията такава, каквато е записана в дизайн спецификация, че трябва да бъде извършена като трансформация и зарежда таблиците на изхода. Зареждаме данните в стейджинг, след това следващият ETL процес зарежда данните в Enterprise Data Warehouse и следващ процес зарежда данните от Data Warehouse в Access нивото. И има един последен процес, който е част от BI Tool, т.е. това е част от Reporting Tool, който извлича тази информация, предоставя на крайните потребители. Всъщност това е четенето на данните от Access нивото. По този начин работи приложението. Как точно се тества функционалността? Тези резултати, които се генерират в нашите таблици, тук в Data Warehouse, в Staging, Enterprise Data Warehouse и Access нивото, ние
интерпретираме като actual results, т.е. актуалните резултати, които се постигват в съответното приложение. Това, което ние трябва да направим, е да генерираме нашите очаквани резултати. Всъщност, тук е магията на тестването, такава каквато се извършва при нас. Данните от source системите ги качваме в наши таблици, което е предизвикателство, обикновено в доста голяма част от случаите, с SQL statement-и, един или множество SQL скриптове, генерираме таблици, които имат същата структура, каквато са таблиците в стейджинг зоната, и ги зареждаме с нашите очаквани резултати. Генерирането на тези очаквани резултати не е никак лесна задача. Изисква така сериозни познания от Quality Assurance специалистите по отношение на SQL. Практиката показва, че ако вие не обичате бази данни и не харесвате SQL, може би тази работа не е за вас. Но, продължаваме нататък. Очакваните резултати, които ние сме генерирали, сравняваме с реалните резултати, такива каквито се намират в стейджинг зоната. Предвид на това, че те имат една и съща структура, просто пускаме един скрипт, който сравнява запис по запис, и той ни дава различията. След което продължаваме на следващия етап. Enterprise Data Warehouse таблиците, така както са заредени от нашия ETL Tool, по същия начин ние генерираме очаквани резултати за всяка една от тези таблици и сравняваме нашите очаквани резултати с актуалните резултати, така както са генерирани от ETL приложението. На следващата стъпка, абсолютно аналогично, таблиците така както са заредени в Access нивото. На последна стъпка, предвид на това, че по-голямата част от репортите са числова информация, която има така изключително много подобен на табличен вид. Не навсякъде така, но в по-голяма част от случаите информацията, която се генерира в съответните отчети, е точно една таблица с редове и с колони. Ние всъщност създаваме таблици с тези очаквани резултати, които трябва да излизат в репортите. И по този начин сравняваме репортите с това, което се генерира от нас като очаквани резултати. Нарочно тук изпускам понятието дефект. Всъщност, основното нещо, което трябва да разберете, е, че не всяко различие между очакваните резултати и актуалните резултати е дефект. Това, което трябва да направите на следващата стъпка, е в момента, в който имате такива различия, да ги анализирате по отношение на нарушение на бизнес изискванията и на спецификациите, които са на съответното приложение. Как точно става това нещо? Не препоръчвам, когато имате някакво различие, просто да изпратите на вашия девелопер SQL statement-а, с който генерирате очакваните резултати, да кажете, окей, виж, при мен излизат тези резултати с този SQL statement, при тебе излизат нещо друго. При тебе излиза нещо друго, това е дефект, моля те, оправи го. При който той обикновено връща, казва нещо от рода, при мен това нещо работи, прегледа си SQL. И е прав. Така, анализа на това какво, на различията между очакваните и реалните резултати, всъщност трябва да бъде препратен обратно към бизнес изискванията и към спецификациите. И едва тогава, когато виждате, че тези бизнес изисквания и спецификации са нарушени, тогава вече наистина може да кажете, че има някакъв дефект. Във всички останали случаи трябва да се прегледате скриптовете, с които генерирате очакваните резултати. Тоест дефектът е или в ETL кода, или в вашите скриптове. Добре, продължаваме нататък. Изпълнението е стандартно. Тоест, първото нещо, което проверяваме, е entry критерия, т.е. до каква степен сме готови да стартираме с изпълнение на съответните тестове, до каква това включва обикновено проверка, доколко environment е готов, доколко кода е наличен във вършен контрол системата, доколко вие сте готови с тест кейсовете и скриптовете, които трябва да изпълните, и доколко кода е документиран. Всичките тези неща, когато са налични, оттам нататък може да пристъпите към следващата стъпка, да изпълните кода. Преди да го изпълните, естествено, трябва да го свалите от вършен контрол системата в QA средата, да изпълните стъпките по инсталация на съответното на тези модули, които трябва да бъдат тествани, и оттам нататък да пристъпите към изпълнение на BA, на ETL или на BA кода. На следващата стъпка трябва да изпълните вашите тест кейсове, изпълнявате скриптовете, които генерират очакваните резултати, и след това изпълнявате скриптовете, които сравняват очакваните резултати с актуалните резултати от ETL приложението или BA приложението. Анализирате различията. И както вече казах, в момента, в който откриете нарушение на бизнес изискванията на спецификациите, оттам нататък генерирате дефект във вашата дефект менеджерна система. Нищо ново, нищо по-различно от това, което правите по вашите проекти. Естествено, в момента, в който приключите с функционалното тестване, продължавате нататък по план, така както са включени System Integration тестване, Performance тестване, между другото, не беше показан в плана, но като цяло обикновено, като част от System Integration тестването, включваме и Performance компонента. И накрая предавате кода за тестване от бизнес потребителите. Тези стъпки, т.е. System Integration тестването и Performance тестването, са стандартни. Много подобни на всичко това, което изпълняваме по проектите, които са в
приложенията, които създаваме в останалата част от софтуерния, от софтуер девелопмент света. Може би user acceptance тестването е нещо, което е по-специфично. Нашите бизнес потребители въобще не знаят за всичко това нещо така, както е изградено тук. Това, което те виждат, са техните репорти накрая. Те отварят тези репорти и казват, тази цифра не ми харесва. Как точно го разбират това нещо? Ами, всъщност, опита, който те имат със съответните source системи и опита, който те имат с това да опитат да генерират подобни репорти, обикновено им дава този нюк, с който могат да кажат, окей, тази цифра има съответен проблем. За съжаление обаче, всичко това, което е след дефинирането на едно такова твърдение, тук има проблем с тази цифра, вече е наша задача. Ние сме хората, които тази цифра трябва да видят зад нея какво точно стои като обработка, като трансформация и да трасират от репорта през всичките тези нива назад до съответните source системи. В момента, в който го направите едно такова нещо, резултатите са едно или друго. Първото нещо, да, това нещо наистина е дефект и бизнес потребители ще се прави и някъде в процесинга тук има нарушение на бизнес изисквания или на спецификации и от тук нататък ние трябва да го фикснем. Или второто нещо, което се случва в много по-голяма част от случаите, бизнес потребителите да казват, тази цифра не е наред, но в момента, в който ние им кажем, окей, вижте, данните от тези системи са такива, такива и такива, в момента, в който ние ги трансформираме, интегрираме и подадем към репорта, резултатът е точно такъв, какъвто се вижда в отчета. Тогава те казват, окей, добре, може би вие сте прави. Да, тази цифра може би наистина трябва да бъде така. Но наистина не е никак лека задача да трасирате тази информация от тук обратно до source системите. Предизвикателството си по време на User Acceptance тестването. И така, това е начинът по който тестваме Business Intelligence и Data Integration решения. За да не останете с погрешно впечатление, че това е единственото нещо, което правим в Information Management света, съм добавил още един слайд, който е за друг тип проекти, които ние изпълняваме в този Information Management свят. Data Quality проектите се занимават с един основен проблем, който е на едно такова Data Integration решение. Качеството на данните на входните системи. Обикновено това качество не е от най-така перфектните, нека така да го кажа. В различните входни системи имаме потребители, които увеждат каква ли не е информация и тази информация ни създава много проблеми, когато тръгваме да трансформираме и да зареждаме Data Warehouse решението. Какви ли не е интерпретации имаме на имена? Веселин и Беров. В. Иванов Беров. Веселин Иванов, инженер Беров или някакви други такива неща. Така че всичко това нещо по един или друг начин в различните системи се въвежда по различен начин и оттам нататък един такъв проект трябва да се заеме с тези различия и по един или друг начин да каже това е проблем, това не е проблем. И между другото в един такъв проект много често се използват регулярни изрази. Е нещо, което би ви било изключително полезно. Следващото нещо, което трябва да направите е да създадете среда, в която качеството на данните да се измерва постоянно. А да не бъде само една единствена стъпка и да се каже, тук имаме някакви проблемни данни, тук нямаме проблемни данни. Защото в момента, в който го кажете, на следващия ден бизнес потребителите ще продължават да въвеждат информация в съответната информационна система. И ще продължават да правят грешки. И това качество, което е било вчера, днес вече може да бъде по-малко, утре да бъде още по-малко. И да има още повече проблеми с тези данни. Така че оттам нататък пристъпваме и към мониторинг и репортинг през цялото време, за това до каква степен данните в тези информационни системи са качествени или не. Третата стъпка е да създадем решение, което автоматично да фиксва съответните данни. Как точно става това нещо? Еми в примера В. Иванов Беров, просто първото В се замества с Веселин. Има такива алгоритми, по които могат такива неща да бъдат анализирани, да бъдат и да бъдат фикснати по един или друг начин. Следващите проекти са Master Data Management решенията. Тук вече стъпваме върху един такъв проблем, който такива големи организации като нашата банка имат с различните информационни системи. Данните за един обект, какъвто примерно клиента на банката, се намират в множество различни информационни системи. Те се намират в финансовата им система, там където се отчитат сметките на съответния човек. Те се намират в sales системата, там където са продуктите, които се продават на съответния човек. И те се намират и в CRM системата, там където са останалите атрибути на съответния клиент. Всяко едно такова парче от информация се допълва едно от друго, но със сигурност нямаме една система, която да съдържа с цялата тази информация. Master Data Management решенията би трябвало да решат този проблем. Т.е. трябва да съберат цялата тази информация за всеки един такъв обект, какъвто е клиента на банката, и да
го съберат на едно място, да създадат така наречения golden record. И този golden record, ако вашето master data management решение работи както трябва, те трябва да го върнат обратно по всяка една от информационните системи. И това нещо да стане абсолютно автоматично. Тоест без значение какво крайните потребители въвеждат в съответната информационна система, на следващия ден тази информация вече е оправена и е допълнена с всички останали атрибути, които ги има по останалите информационни системи. Много имаме такива проекти, които разрешават подобни проблеми. И последно, но може би един от най-така интересните типове проекти, с които работим в Information Management сферата, са така наречените Big Data проекти. Какво представляват Big Data проектите? Това всъщност са проекти, които събират огромна по обем информация, но тук не става вече въпрос само за информация, която е в банковите информационни системи, става въпрос за информация, която се намира извън тях. Тази информация в общия случай въобще не е структурирана. Ако нашата банка, примерно, в отдела за оплаквания получава на ден стотици хиляди имейли за това от клиенти и така нататък, кой какво не е сработил, какво не е доволен от услугите на банката, всичкото това нещо по един или друг начин се съхранява някъде. И това някъде обикновено е едно такова Big Data решение. Освен всичко останало в едно такова Big Data решение, банките, а и не само те, искат да имат информация, примерно, от това, което ви попълвате в социалните мрежи, в Twitter, в Facebook и така нататък, което касае банката. Доколко сте доволни от техните услуги, до каква степен искате нещо ново да бъде направено, доколко не сте доволни. Цялата тази информация има следните характеристики, така наречените 3V. Първото е, че е огромна по обем. Второто, че се генерира със скорост, която практически надминава всички възможности на нашите информационни системи, с които можем да я процеснем. И третото, че е изключително разнообразна като характер. По-голямата част от тази информация не е структурирана и не се подлага на анализ. Всъщност подлага се, но отново с нашите регулярни изрази. Така че в такива проекти също ползваме регулярни изрази. Много. Това са следващите предизвикателства, с които бихте се сблъскали, ако започнете работа или започнете работа по проект, който е в сферата Information Management. Това беше от мен, което имах да ви представя днеска. Благодаря много. Мисля, че влязохме във времето. Добре. Въпроси? Сега имаме възможност да зададете въпросите си, ако желаете. Става с повдигане на ръка. Не сме го тренирали днеска много. Така. И тук има един въпрос. Аз изсичах за насам. Сега ще видим, ще стане ли работа. Здравейте, искам да попитам... работи. Понеже най-големия ресурс в един такъв проект са данните и информацията. Точно така. Как и изобщо успявате ли до каква степен да убедите един такъв потребител като банка да ви предостави възможно най-реална информация, а да не говорим за външните системи, от които ползват информация? Това, благодаря за въпроса, той дава допълнителна информация за това как точно работи един такъв модел. Абсолютно права сте, че банките не са особено съгласни на външни вендори, такива каквито са компаниите, които реализират подобни решения, да предоставят цялата банкова информация или достъп до продъкшн системите им, с които да вземат тази информация, да я пуснат през решението и оттам нататък вече да верифицират изходите. Никога не тестваме с продъкшн информация. Може би изключвам UAT фазата, там където вече има намесени бизнес потребители, но обикновено те казват, окей, това са данните, заредете ни ги в нашето решение, ние сме хората, които по един или друг начин ще анализират резултатите, но нямате достъп до UAT средата. Така, как го решаваме? Обикновено това, което правим с тях е първо да получим точна спецификация на информацията, която е на входа. Така наречените Source Extract Specification. Това е пълно описание на данните на входа и на типовете, които фигурират вътре и на изключенията, които фигурират от типовете. На следващия етап извършваме профилиране на тези данни, т.е. извършваме анализ на тази информация до каква степен отговаря на тази структура и до каква степен има изключение. Този анализ включва и анализ на качеството на данните. На следващия етап обаче, по време на фазата на разработка и на тестване, истината е, че не разполагаме с продъкшен информация, разполагаме с парче от тази продъкшен информация и в немалка част от случаите това парче е маскирано. Тоест информацията вътре е изкривена, така че да не можем да използваме, т.е. да не можем да стигнем до реални данни на банката. В този случай, обикновено това, което правим, е да
анализираме тази информация, с която разполагаме, да обогатим тук, там, където има необходимост, т.е. да направим така наречен мокъп на въпросната информация, да добавим към нея необходимите записи, които са необходими за функционалното тестване на решението и оттам нататък да пуснем тази информация, така както сме обединили, през съответното решение, за да можем да генерираме крайните резултати и да кажем това нещо работи или не. Истината е, че това го правим само в фазата на функционално тестване. В фазата на integration тестване и на user acceptance тестване, обикновено там имаме достъп само до толкова, доколкото допуснем системата в съответната среда, но не и да виждаме данните. Тоест там вече, в тази зона, е първата стъпка, в която съответното приложение се сблъсква с production информация и минава през тази информация. Обикновено на фаза System Integration тестване се откриват и много неща, които са проблем в входните данни и които водят до това, че тези първи стъпки тук в Data Acquisition нивото биват надграждани с това да елиминират тези проблеми и да направят така, че в production нещата да работят. Не е най-приятният вариант, но все пак работи. Добре, имаме време за един много бърз въпрос. Колегата отсреща иска. Или пък за по-дълго. Здравейте, господин Беров. Първо поздравление за изключително качественото предаване на Quality Assurance информация от човек от Project Management. Не ме разбирайте погрешно. Project Management е формалната ми длъжност в компанията. Иначе аз съм си Quality Assurance, точно като всеки един от вас и работя вече близо 7 години като Quality Assurance. Може би това отговаря. Лечи си, да. Един въпрос, който нали, по принцип на мен винаги ми е бил интересен. Аз съм се занимавал малко с BI, но не до такава степен. Използването на Golden Data Set-ове в претестване, понеже в началните нива на тестване, особено първите няколко цикъла, некачествените данни могат да внесат супер голям overhead в QA екипа. В смисъл, вместо да проверяваш функционалността, ти се занимаваш с откриването на проблемите в данните. И поне за първите няколко цикъла, използването на Golden Data Set е доста полезно. Как според вас това вярно ли и използвате ли често предефиниран сет от данни? И другия въпрос, понеже сравнението чисто между действителните данни и очакваните данни не е толкова тривиално при вас. Нали? Говорим за големи сетове. Да. Как точно се справяте с този проблем и какви тулове използвате? Добре, благодаря. На първи въпрос по отношение на Golden Data Set-а, да, това е един от подходите, които използваме. В този смисъл, че създаваме такава информация, в която казваме, това трябва да е вярната информация, която е на входа и стъпваме върху нея. Но не винаги това е единственото решение, което можем да направим. В момента, в който усетим, че на входните данни има неща, които не са особено качествени, всъщност това нещо, което може да променим, не са данните на входа, защото така или иначе продължат да постъпват по един или друг начин, а може да променим спецификациите, които дефинират съответния ETL процес и които да обработват тези лоши данни по един или друг начин. Можем всъщност да добавим качество в тази информация тук на входа още в стейджинг зоната. Така че това също е подход, който може да работи в момента, в който откриете, че имате проблем с данните на входа и вашата трансформация не е дефинирана както трябва, оттам нататък просто променяме трансформацията така, че да бъде устойчива на тези лоши данни. По отношение на втория въпрос, не съм сигурен, че го разбрах точно. Аз мисля, че нямаме време за втория въпрос да го изясним публично, така че може да продължим. Ако искате, наистина след дискусия. Това да продължим като дискусия. Okay. Добре, благодаря ви много още веднъж. За мен беше удоволствие.